Пътя ни обратното, между другото! Багаж имате ли да свалите? Някакъв багаж? Да не изгорим вътре багаж? Ами май го свалихме всички. Ей, това се разгоря много, то човек ще седи още вътре. Нема, бе, толкова се нещо. Нямате ли пожарна страна? Тук няма, деви не има, деви. На страната нямате ли нещо? Абе, някой има ли бърз апарат? Бърз апарат. Да снима бързо. Ей, махайте се оттам, бе, гледай какво става. Бегайте, че резервара ще гръмне и той, бегайте. Кой целия ще изгори, не половината? Кой ще изгори край? Целия ще изгори, това не половината. Какво ще не дадеш снимките? Ще дам. Как ще дадат на якето във Францията? Добре. Аз правя клип, човек. Парти клип. Това си гори, брат. А то мъж обаче е паси пич. Моли да продължа да седи вътре. Еми... Няма да грам. А няма, като се стигне до резервуара, като се напече. Няма назад. Вземи това е напешно.